Уважаеми господин председател, уважаеми господа министри, уважаеми колеги! Повода за нашия въпрос е продължаването на нарастването на дълговете на българските болници. По справка от Търговския регистър през 2015 година задълженията на болниците са били 780 милиона лева, през 2016 година са нараснали на 820 милиона лева и през 2017 година, последната за която имаме верифицирани сведения, са станали 909 милиона лева. По наша оценка, дълговите на 198-те държавни и общински болници през миналата година са били 545 милиона лева, а на 130-те частни 364 милиона лева. Запазва се стабилната тенденция за нарастването на задълженията на болниците и към днешна дата те вероятно са около 1 милиард лева. Лошото финансово състояние на българските болници, независимо от тяхната собственост, е една от основните пречки за осъществяването на реформата в този сектор. Нашият въпрос към вас е: какво е вашето виждане и как ще бъде овладяла негативната тенденция относно финансовото състояние на болниците в страната? Планирате ли промени и какви? Благодаря, господин Йорданов. Заповядайте, господин министър, за отговор. Уважаеми господин председател, уважаеми дами и господа народни представители, уважаеми доцент Йорданов и доктор Тимчев. През последните години финансовото състояние на държавните и общинските болници и по-конкретно задълженията показват тенденция за увеличение и са повод за предприемане през 2018 година на последователни системни действия от страна на Министерството на здравеопазването в посока на тяхното задържане и намаляване. Ръководството на Министерството на здравеопазването е съсредоточило усилията си към намиране на законосъобразен вариант за преодоляване на общата задлъжнялост на държавните и общинските лечебни заведения. В изпълнение на решение на Народното събрание, Министерството на здравеопазването разработи и въведе от 3 май 2018 година единен стандарт за финансово управление на лечебните заведения, търговски дружества, с цел стабилизиране финансовото състояние на лечебните заведения, унифициране на отчетността и практиките на управление чрез въвеждане на единни правила, общи финансови принципи и политики при управление на лечебните заведения, наблюдение на ключови индикатори и текущо наблюдение и отчитане. Министерството на здравеопазването осъществява текущо наблюдение и анализ на показателите, включени в единната електронна отчетна форма към стандарта, с фокус върху размера на просрочените задължения на лечебните заведения и изменението на този показател спрямо предходния отчетен период. След въвеждане на единния стандарт се наблюдава тенденция на намаляване на просрочените задължения. При сравнение на отчетените просрочени задължения на лечебните заведения към 30 септември 2018 година, спрямо същия период на предходната година, се отчита намаление от 15%, като от 161 милиона и 7 хиляди лева просрочията намалява с повече от 24 милиона лева и достига до 136 милиона 846 хиляди лева. Всички лечебни заведения в топ 10 с просрочени задължения — МБАЛ Киркович, Пирогов, Александровска, Свети Георги, Христо Ботев, да не ги изброявам всичките тези, които са в топ 10, намаление на просрочените задължения към 30 септември 2018 година е с 13 318 000 лева или 10,7% намаление спрямо същия период на 2017 година. Следва да се отбележи, че към 30 септември 2018 година от всички 62 броя лечебни заведения за болнична помощ с над 50 на 100 държавно участие в капитала, просрочените задължения нямат вече 20 лечебни заведения, които представляват близо 32% от всички лечебни заведения с над 50% държавно участие в капитала. Задълженията на общинските лечебни заведения са отговорност на собственика им, т.е. общините, но при тях е налице тенденция за намаляване на просрочията, като от 46 милиона 110 хиляди лева към 30 септември 2017 година отчита 38 милиона 524 хиляди лева към 30 септември 2018 или 16,5% намаление. Изпратено е писмо до кметовете на общините, в които има лечебни заведения за болнична помощ, с препоръка да организират прилагането на единния стандарт за финансово управление в общинските лечебни заведения и търговски дружества, като считаме, че това ще има положителен ефект върху работата на общинските болници с цел подобряване на тяхната финансова устойчивост и ефективност.
С приемането на Закона за бюджета на Националната здравноосигурителна каса и държавния бюджет на Република България за 2019 година, лечебните заведения, независимо от формата на собственост, ще имат достъп до по-голям финансов ресурс, което също ще доведе и ще даде отражение върху размера на тяхните задължения. Благодаря. Благодаря, господин министър. Заповядайте за реплика, господин Ордонов. Уважаеми господин председател, колеги, господин министър, безспорно това, което казахте, е стъпка в правилна насока, но вие знаете, че основният проблем, който води до нарастване не на просрочените, а на общите задължения на търговското дружество, наречено Българска болница, това са лимитирането на дейността и липсата на кадри и средства за капиталови инвестиции в областта на общинските болници. Това трябва да стане. Аз се радвам, че вие, имайки предвид вашия предишен въпрос, това е стъпка в правилна насока и приемате нашето предложение българските болници да бъдат със статута на по член 5 с възможност за работа с здравната каса, за което ви благодаря.